Христо, какво правиш, бе? Пиша се тук сценарий за новото видео. Още ли не си се отказал? Амен. И какво? Сега за какво ще говориш на феновете? Ще говоря за това как да сме известни в интернет. Ти ли, бе? Ти пък кога стана известен, Мани? Направи 1000 сабскрайбъра и известен. Не, бе, не съм станал известен. Това е малко като кликбейт, сещаш ли се? Значи ще лъжеш хората, така ли? Ами, що не гледаш видеото и да разбереш, а? Как ме излага да го гледам? Добре, дай там поне един пакет слънчоглед, че да не умра от тъпня. Спомням се едно време, като бяхме малки, като израснахме с шоуто на Слави. И никога не сме си представили, че това на нас може да не се случи. Може би някога в най-смелите ни мечти, но за децата от малкото село, от малкия град, тия неща изглеждаха невъзможни, извънземни. И за щастие вече нещата се промениха значително. Няма нужда да имаш продуцент, няма нужда да минаваш през телевизията, може да имаш своето ток-шоу. Сега просто, като запишеш едно видео, качиш в интернет, в YouTube. YouTube това искат от теб, само че няма да ти го кажа. Ти трябва сам да се досетиш. И както виждате обаче, всеки втори вече го прави. Което не е лошо, супер е. Но наистина е супер. Можем да се свързваме един с друг, да колаборираме, както се казва, да творим, да разменим идеи и да си помагаме. Обаче, това има и своите, така да се каже, недостатъци. В интернет са появили един кубрилион гурута, които ти обещават по-добър живот, повече пари, много слава, като само приложиш техните 5 прости съвета, които те са приложили в интернет. И ако ти направиш абсолютно също като тях, ти ще станеш мултимилиардер човек. Here in my garage, just bought this new Lamborghini here. Actually come from excitement. They come from their life is blessed with magic. Как става тая работа? Не ми е ясно. Явно аз не съм достатъчно умен, защото още не я знам. Не знам, не става нещо, не е толкова лесно. Другото нещо е, че хората почнаха да се правят буквално на тотални маймуни, само и само някой да им обърне внимание в този интернет. Ям оранжева храна, ям зелена храна, реагирам на еди си какво, реагирам на еди си що, взимам се студен до 30 дена. Какви си цепистови мотори, бе, брат? Света стана такъв, че кликбейта е част от живота ни. Трябва да ползваме кликбейт, ако искаме някой да ни отвори видеото. Нали? Но не лош кликбейт. Такъв заинтригуващ, който да те накара да поискаш да отвориш то контент. Всички станаха вече много добри копирайтери. Иначе няма как. Въпросът е обаче след това, каква стойност ще дадеш? След като човека лендне на това видео, ще му обясняваш ли да дропшипва и да цъка реклами в интернет, за да стане богат? Като при положение, че ти самия знаеш, че може и да не стане. И най-вероятно няма да стане. Какво ще му обясниш на този човек? Защо го правиш? Защо си инфлуенсър? Това е тая дума инфлуенсър. Какво е инфлуенсър? Не мога да го разбера това нещо. Влияеш на хората да правят нещо по някакъв начин? Това ли е? Как искаш да повлияеш на хората? Окей. Обаче, нека да ви кажа нещо. Този тип хора не се появяват за пръв път в човечеството. Чували ли сте за продавачите на змийско масло? Аз не бях чувал, но скоро ги научих от едно видео на Дан Мейс. Буквално имало такава вълна от продавачи през началото на 20 век, ако не се лъжа, които са обясняли, че като ползваш това масло от змии, което даже не е направено от змии, веде да знам някакъв пълен фрод, ти минават всички болки на света. Особено ако имаш проблеми с кожата, с костите, ако се чувстваш изморен, депресиран, имаш нужда от повече енергия в живота си и да се чувстваш пълноценен. Тия работи познати ли са? И тогава имало такива хора, обикаляли се по пазарите и са обяснявали на човечеството как да живее. Много интересно, нали? Такива хора не се появяват за първ път.
Просто в момента има адски много такива, защото е много лесно да се покажеш, да те чуят. И като дадеш няколко хиляди долара, които може би си взел назаем дори за реклама в YouTube и Facebook, мега много хора ще видят. Тия мрежи все още са много по-ефтини да рекламираш, отколкото другите по-традиционни канали. Които... Обаче нека само за момент се замислим какво значи, че си известен. Има хора като Мадона, като Обама, като Опра Уинфри, като Леонардо Ди Каприо, които са известни в цял свят, адски известни са, всеки втори ще ги разпознае. Има такива хора, но те сигурно 1% от всички най-известни, най-известните. Един милимунт от човечеството. Има други хора, които вие сигурно много харесвате. Пример Кейси Найстат има 10 милиона сабскрайбъра в YouTube. Ако дойде в София, колко човек ще го разпознаят? Затова, че какво значи да се известен на различни понятия и защо. Но има такива хора, които са разпознаваеми в определени ниши, защото са дали нещо от себе си, създали са някаква стойност и не са тръгнали да стават известни, а просто се опитали да дадат нещо на хората, да направят това, което им харесва и ако може да бъдат полезни на някой друг. И аз съм супер благодарен, че има такива хора и че го има този интернет. И тия хора са престрашили да си качат книгите, да си качат видеята, да направят предаванията, подкастите, които са направили. Защото благодарение на тях аз съм научил толкова много неща, че не в университета, училище, ами не знам, нямаше как да ги науча по друг начин, защото нямаше да има как аз да се докосна до тия хора. Ще дам няколко примера. За мен това са хора като Тим Ферис, Сет Годин, Кейси Найстат, Питър Макинан, Дан Мейс, Дани Гервиц, или както се произнася, един скорошен синематографър, който следя. Още много други, които сега не се сещам имената, обаче, които са ми помогнали супер много. Джейси Дрифтвуд. Това видео наистина е провокирано от това, че направи 1000 сабскрайбера в YouTube. Много ви благодаря, човек! За мен е много важно, че има супер много готини хора, смислени хора, които са абонирали за този канал. Благодаря ви адски много. Не знам защо сте го направили. Може да ми кажете. Благодаря ви супер много, че останахте с мен до края. Надявам се с нещо да съм ви бил полезен. Очаквам да ви видя отново съвсем скоро. Това, което забрах да кажа е, че целта на този канал не е да се прави аз на някакво гуру. А просто да документирам процеса си моя и да споделям нещата, които правя и се опитвам да правя и макар да бъда по някакъв начин по-добра версия на себе си. Защото това споделяне публично ми помага лично на мен много да съм отговорен пред себе си да ги направя тия неща и се води от това на мен да ми е интересно. Както каза Тим Урбан, да се представя, че има един стадион с 100 000 еднакви на христовци още, да се представя, че те са публиката, като правя нещо подобно и го качвам публично. И да ми е интересно на мен, да ми е полезно на мен и ако може да е полезно на вас и на този, който гледа и на някой с нещичко, това вече би било прекрасно и ще има смисъл цялата тази работа. Мерси. Чем да танцувам, че... Не къснявам валка, идвам, брат. Айде. Мадона, които са... Кой стои и форсира мотора пред входа на блока? Аз записвам видео, този човек не знае.